правя това видео към бъдещите наши клиенти или пък към тези, на които сме правили от Бонита оферта. Направили сме предложения, варианти различни, какво може да направим. Обаче те са избрали други. Може би оферта им се е сторила висока. Може би не сме подходили с доверие. Не знам, те се знаят най-добре. Искам да знаете, че малко може да прозвучи така като клише това нещо, но най-ефтиното не винаги е най-хубаво. Също така човек търси сигурност. Възможно е и обратното. Най-скъпото също да не е най-хубаво. Така е. Тези, които в България в момента работят така доста упорито напоследък и влизат така на нашия пазар по един, бих казал, некоректен начин, са граждани на Украйна, Молдова, други там републики. Знаете причината защо са в България. Ние им подадахме ръка. Голяма част от тях не се качиха на главите, но търпим ги. Търпим ги, защото сме възпитани, защото сме европейци. И знаете ли, че ние не можем да се конкурираме с тях? Да ви кажа ли защо? Много е просто, обаче нали, все пак трябва да се замислим. Повечето от 99% от тях те работят без никакви фирми. Работят на черно и реално те не плащат никакви данъци. Всичко, което идва при тях като стока, което монтират във вашите домове, което доста често е с съмнителни качества, и слагам в скоби, ако някой има таван от украинци в спалня и така е затворено помещението, може много лесно да усети каква е миризмата, защото това са материали, които са направени след рециклиране, от отпадъчни материали. Както и да е, това се го решават и идват контрабандни с автобуси, по други канали, така идват техните стоки. За тях не се плаща нищо. Щом не се плаща нищо, т.е. данъци, налози, мита и така нататък. Мита, защото Украйна не е в Евросъюз, затова трябва да има някакво мито да се плаща дори и минимално. Т.е. от тях пари за пенсии и за какви ли не други данъци, които трябва да влязат в българската хазна, няма. Мисля, че е много просто и всеки го разбира това нещо. Имаме клиенти, които казват, мен не ме интересуват данъци, аз искам да платя по-малко. Платете по-малко и си работете с тях. Искам да ви кажа, че ни се случва няколко пъти вече. Търсят ни клиенти, на някои дори сме правили оферти. Не сме им направили таваните, някой им го направил друг по-ефтино. Руско говорящи, украински говорящи и така нататък. Аз не ги различавам двата езика. И търсят ни, ми вика, много се извиняваме, можете ли, тук имам проблем с осветлението, не свети, пък и ни ваши колеги го правиха, пък те сега не ни отговарят. Господа, търсете си ги, оправите се. Нашата фирма е с 25 годишна история, от много време на пазара, познават ни в цяла България. Така че оправите се с тях. Ако искате, ние може да ви премахнем безплатно това, което са ви сложили и да ви направим нов таван с 10 години гаранция. И знаете, че при евентуален проблем може да ни намерите и ние ще откликнем. Мислете, мислете, мислете.